Ето повторение. Вижда се играта с ръка тук. Ръка, която бе вдигната сравнително високо, на около 90 градуса спрямо тялото. Имаше, разбира се, и рикошет. Променят своите първоначални решения. Ето тук се вижда как топката среща лявата ръка на Вячеслав Велев. Разглеждането приключи. Да видим какво е решението на Железов. И то е дуспа. Василиев. Топката е във вратата. 1-0 за Черно море. Още рано в матча. Възпитаниците на Илян Илиев излизат напред в резултата. Точно от бялата точка е Атанас Илиев. Първи гол за него с екипа на Черно море. В неговия трети официален с екипа на моряците през тази кампания, разбира се. Успя да изложи за ъгъла Янко Георгиев.